20 души. Най-старият участник е на 80 години, а най-малкият е само на 4 годинки. Групата е редовен участник в общинството на години. Сурвакарите имат и международно участие на карнавала Струмица в Република Северна Македония. В началото на групата, в началото групата се състоява с трети квартал. 500 човека. Групата е създадена през 60-те години на миналия век. Участва във всички фестивали. Провеждаме страната, които фестивала на Тиамбо, фестивала на Берлин, фестивала на Слот, Ние под чисто небе, Благоевград. Нека да аплодираме тези красиви дечица, които току-що влизат на площада. Добре дошли! Групата се състои от около 200 човека, 25 от които са деца от 16 годишна възраст. Участниците пресъздават различни персонажи. Булка, младоженец, свекър, свекърва, поп, мечки смечкар, беляци, старци, кукери и други съвременни персонажи. Те ще представят пред вас от Катар, главният организатор на световното първенство.